Това е толкова говорил. Била майка. Да, един мъж винаги веднъж на колене целува ръка, той вече не е мъж. Майка ти ще иба. Какви колене, бе, майка ти ще иба от страна, такъв бич ти издъних, като беше в строежа, майка ти ще иба, знаеш какъв бич му своят направо, го преспах и драснах към японския. Да, Йовко Тихов путката, ето го да знаеш. Където ме изгони от офиса. Да, където изгони курвата от офиса. Йовко курва. Тихов, мъквема. Ти си точно една курва. Йовко Тихов путката, виж ко ми пише и виж ко му пращам аз. Пред цялата държава се нашра. Ела та прибия. Ела ми смешен. Ела. Шер видео. Не. Да, ето го. Къде си, колега? При майка ми в гроба. Аз ще изпратя при нея, да знаеш. Да. Аз ще изпратя. Ти, аз Стоян Василев Колев, Ахил. Слушай, сега слушай, ей, смешен. Аз ще те намеря, да го знаеш от мен. Али, брате? Не, ти се криеш, бифай до край, копеле. Ей, ти приключваш генерално маняк. Аз съм най-големия маняк, женствен. Ей, смешен. Сега еш матка, търсете от 5 години, бе, насран. Аре, бе, аре, ела, Бургас, майка, че иба долу пред блока ми, ела. Ела при майка ми в гроба, ела ще те закопая при кокалите и майка ти ще иба. Ела и умри, копеле. Ела и умри, майка ти ще иба, ей, джудже. Ей, смешен. Смешен, ще навра краката в газа, смешен. Ей, смешник. Ей, жена. Ти август месец няма го дочакаш. Майка че иба, яш ми хуя. Говори ми да хуя майка че иба. Майка че иба. Спираме тук. Спирай при файтерите. Къде си е смешен? Сега ще покажа с кой съм. Дай на дясно, еги файтерите. Сега ще видиш София кой ще вземе. Стой на камера. Мислиш, че имаш приятели ли? Стой на камера, ще покажа. Стой, гледай. Сега ще видиш. Ела, брат, ела да му кажеш две приказки. Отвори. Сега всички приятели ти трябват, кой съм аз, кой си ти. Йовко Тихов е тук, да знаеш. Да, колегата. Да, не. Той чакам го пред блока да видиш кой ще го направя. Не, брат. Няма да му затваря. Спокойно, маляк, пестен близнака ми доведи. Дай. Затвори по на този педал. Виждаме се и тръгнем. Генгста. Адвоката ми звъни, сега заплахи той.